Може би защото е последното дете в многодетно семейство, Иван Митев посвещава целия си живот на грижите за опазване здравето на децата и проявява към малките пациенти много любов, търпение и себеотдаване. Но преди да се отдаде на лекарското призвание, малко след като завършва гимназия, той се включва като доброволец в българската армия и участва в боевете в финалната фаза на Втората световна война. След нейния край Иван Митев се насочва към медицината и през 1950 година завършва следването си в София с отличен успех. Той е разпределен като инспектор по майчинство и детство в Русе, където работи 10 години и се бори с високата детска смъртност. Вероятно, това го подтиква да се отдаде на научно-изследователска работа по проблемите на социалната педиатрия. В тази област защитава и кандидатска дисертация. През 1960 година Митев започва работа в Научния институт по педиатрия към Медицинската академия в София, като става последователно научен сътрудник, доцент и професор. През 1980 година става ръководител на клиниката по сърдечно-съдови заболявания, а от 1985 година е директор на института, какъвто остава до пенсионирането си през 1989 година. Професор доктор Иван Митев е един от най-активните автори по проблемите на социалната педиатрия с над 50 научни публикации в тази област. Не случайно, дълги години той е главен национален консултант по педиатрия. Голяма е заслугата на професор Митев и за подготовката на няколко поколения български лекари и за квалификацията на кадрите в областта на педиатрията. Името му обаче се свързва предимно с едно изненадващо откритие, което прославя българската наука по света. През 1972 година, докато преслушва сърцето на пациент, той долавя допълнителен тон, намиращ се в систолата, това е фазата на изпразването на сърдечните камери, между първи и втори сърдечен тон. Несигурен в откритието си, Иван Митев продължава преглеждането на други пациенти, като се опитва да долови наличието на този допълнителен тон. Интересното е, че ежегодно се правят милиони фонокардиографии в целия свят. Резултатите се разчитат от милиони лекари, доценти и професори. Но на никой до този момент не му е направило впечатление, че това е отделен тон. Иван Митев за първи път публикува теорията си за шестия сърдечен тон в статия на списание «Педиатрия» през 1974 година. Но откритието не среща ентусиазъм сред българските медици и предизвиква съмнения сред експертите, а по-късно дори е провалена защитата на докторската дисертация на Митев, посветена на новия сърдечен тон. През 1977 година статията на Иван Митев се появява в редица чуждестранни кардиологични списания и веднага предизвиква интереса на специалистите. Шестият сърдечен тон е прият като ново явление от световните кардиолози. По онова време изключително много се е разчитало на информацията, която се получава от сърдечните тонове, затова и те винаги са били една от най-изследваните области в медицината. Пробивът, направен от професор доктор Иван Митев, е в област, която е проучвана много интензивно, но никой не е забелязал това, което българският учен открива. Откриването на шестия сърдечен тон спомага за избягването на диагностични грешки, за по-цялостното опознаване на сърдечната дейност, създава перспектива за допълнителни проучвания, свързани с широк кръг въпроси от сърдечната функционална диагностика, физиологията и патофизиологията. Макар и огорчен от българските си колеги, за откриването на шестия сърдечен тон професор Иван Митев получава през 1981 година
диплом за научно откритие номер 2 и застава редом с професор Георги Наджаков сред великите български откриватели. В негова чест е създадена българска пощенска марка, показваща шестия сърдечен тон по време на систола на фонокардиограма. Смята се, че това е единствената пощенска марка, илюстрираща данни от кардиологията. През 2016 година, след гласуване на зрителите, шестия сърдечен тон бе обявен за българското научно постижение на 20 век. Това е първото голямо откритие на българската медицина. За щастие, не и последното.